Щом не ни е спряло времето, неприятното, лошото време, значи уважението е добро и на ниво. Една, сега искам да кажа нещо друго. Вие празнувате празник и то добър празник. Толкова години имате футболен клуб. На такива празници се канат хора, които уважавате, които обичате, които държите да са с вас. Ние ви благодарим за това, че имате такова отношение към нас, че ни давате възможност да покажем и ние нашата така човешка страна към вас. И за това ви благодариме и се надявам, че всичко, което стана на терена, беше добро. Хората са доволни, всичко нормално. Беха много коректни момчетата, ние също, много малко фалове. Трудно е, защото на този тежък терен е трудничко, а пък и ние сме вече на възраст. Но успяхме да направим нещо, което е за футбола на за друга.